Създайте видеомолитва в чест на Свети Александър Невски, защитникът на православието. Свети Александър Невски е един от най-значимите фигури в историята на православието. Неговият живот е символ на борбата за вяра и защита на християнските ценности в трудни времена. Ранните години на Александър били озарени от духа на православието, който го възпитал в любов към родината и вярата. Вдъхновен от историите на своите предци, той расте с силни убеждения и висок морал. В младите си години Александър Невски става княз и поема ръководството на руските земи в труден период от историята. Неговото лидерство бе от ключово значение за защитата на народа. Той се изправя смело срещу инвазиите на тевтонските рицари и шведите, отстоявайки православието и независимостта на своите земи. Всяка битка под негово командване бе водена с мъдрост и решителност. Най-известната победа на Александър Невски бе в битката на Леда, където с малка, но храбра армия той победи значително по-голяма вражеска сила, оставяйки завинаги следа в историята. Александър Невски засилва дипломатическите си усилия с цел запазването на православието и мира. Той се стреми към мирни договорености с монголите, гарантиращи автономия на руските земи. Под негово ръководство се разгръща битката на Леда, където с мъдрост и военна хитрост Александър Невски побеждава тевтонските рицари, защитавайки православието от западната експанзия. Чрез своите победи Александър Невски се превръща в символ на руската духовност и защитник на вярата. Неговата легенда остава жива сред православните християни като пример за сила и преданост. Канонизацията на Александър Невски за светец подчертава неговата роля като защитник на православието. Почитането му в православната църква е израз на благодарност за неговите заслуги към вярата и народа. В съвременна Русия култът към Свети Александър Невски продължава да бъде жив и влиятелен. Той е символ на националната гордост и духовна сила, вдъхновяващ православни общности по целия свят. Молитвите и обрядите, посветени на Свети Александър Невски, въплъщават дълбоката почит към неговото наследство. Вярващите ги използват за търсене на духовна сила и защита в трудни моменти. Празникът на Свети Александър Невски се отбелязва със свята вяра и тържественост, като събира общности да споделят своята почит към неговата памет и да търсят неговото застъпничество. Иконите и изображенията на Свети Александър Невски са израз на неговото духовно присъствие в живота на вярващите, като всяка икона разказва история за неговата смелост и вяра. Вдъхновението, което Александър Невски предоставя на православните християни, е безгранично. Той е символ на духовна сила, която помага на мнозина да намерят пътя към вярата и доброто. Храмовете и манастирите, посветени на Свети Александър Невски, са свидетелство за неговото вечно влияние. Те представляват места на молитва, умиротворение и духовно възраждане за вярващите. Влиянието на Александър Невски в руската култура и изкуство е огромно. Неговата образ, както в литературата, така и в изобразителното изкуство, символизира силата и духовността на руския народ. Съвременните поклоннически пътувания до местата, свързани с живота на Свети Александър Невски, предлагат на вярващите уникален шанс да се докоснат до святостта и историята, оставена от него. Образователните програми и книги, посветени на Александър Невски, играят ключова роля в запознаването на младото поколение с неговите подвизи и вярата, която е защитавал през живота си. Почитта към Свети Александър Невски остава неотслабваща с вековете. Той продължава да вдъхновява православните християни по целия свят като символ на сила, мъдрост и непоколебима вяра. Молитвата към Свети Александър Невски за защита на православието и вярата е едно от най-силните изражения на духовната връзка между светеца и вярващите, подчертавайки неговата вечна роля като защитник на християнските ценности.